Опа. Заседнах. Падна ми, брат. Тежка ментия. Коледа е, момчета. Гранати. Тоинг. Живеем. Ой! Къде е качих върху багажника? Аз мисля, че трябва да им покажем кои са шефовете тук. Дами и господа, здравейте и добре дошли обратно в GTA 5. Днес с мен тук е Нихча 1. Ние сме двамата с Камази и както виждате зад мен, зад нас, стоят тези две прекрасни G-класи. Нека им хвърлям едно око. Малко се изкъртани в момента, но пък за сметка на това си имат проследящи устройства и алармени системи, така че всичко е съвсем legit. Да. По принцип. Това тук са летия тук като куршуми, не са ме гонили на някакви, дед после ги пръснахме. Ами, били сме на служба с тези гелен лагени. Абсолютно. Тежки кутии, хладилници. Червен хладилник и черен хладилник, правени за австрийската армия, мисля, че през 70-те и в момента използвани от най-големите мотряги или скамази, именно ние двамата с Нихча. Та, сега, идеята ни днес е да направим тези прекрасни купчета по наш вкус и след това да направим един скамаз. Та, Никич, нека се отправим директно към Los Santos Customs. Обаче, отиваме директно. Имам една идея. Скаш да направим едно състезание, кой ще стигне първи. Айде, чакай само си го настроя аз в това. Добре. В кое си настрои ти? В минимапа. Така? Има точно един играч точно там. До Los Santos Customs. Там, където се случат магиите. Където бяхме предния път. Чакай малко, чакай малко. Ага, виждам го. Чакай. Сложи си го на минимапа. Зато съм подготвил едно нещо. Айде. А то отпред. Сериозно. Какво става така? Аз съм подготвил нещо, чакай. Тя че много листа има. Еми не съм подготвил нещо, аз си ходим. Добре. Да кажи, когато си. Опа, ме ми дава на другата страна, ще трябва ходим. На другата страна? Да, на другата страна сме малко. Давай, да покажем офроуд характеристиките на тези неща. Аз съм готов. Штоинг. Чакам те за равен старт. Добре, чакай, идвам. Какво правя? Ох! Тежка офроуд. Тежка офроуд, няма. Добре, давай, когато си готов. 3, 2, 1. Дай му. Уап. Тежки лодки. Йоп. О, виж, че обърна. Няма как се обърна. Това не беше фейерплей, ти беше приплесна в стената, тежко. Виж на какво прилича. Виж как. Аз те изпърих. Оу, виж каква яка къща има тук. Скамазни имоти. Добре, дай да се изравним. Опа, полицията е зад мен. Дай да избягаме тук най-нагоре. Ох, майко мил. Това нещо се прилича на баничка. Ще наред на паки и не пари, обаче. Тук е хубаво, то че и байте пешо може да го завари с тенекиите от сирене, разбираш. И от сирение. Защото всичко е ламарина. И то право. О, тук се врезах в един. Лестер. I need your help, брода. Сега ми дай на обратно, може да то пак. Да. Една там го дай. Добре, дай да се наместим, да. Я го изфърли то. Давай, когато си готов. Така че то да не ми пречи, е така. Готов си? Да. 3, 2, 1, штоинг! Абе, гледай го то. Скамас. Пробваме. А, тук трябваше да завием. Моето нещо, има такъв кембър на предната лява гума, просто наистина. Оптка се спускаме с кутиите. Аз се карам без газ между тук. Пика не изчезна. Човек, паднах някъде. Опа, заседнах. Добре, това не е добра идея. Малко се засили повече моят, колкото трябваше като че ли. Пушим, не хич. Дръж се, да идвам ли? Да. Добре, ще правим една кратка рекламна пауза. Падна ми, брат. Тежка ментия. Добре, дами и господа, вече сме пред Los Santos Customs. И е време да тунингуваме нашите гелен лагени. Нека да дойдем ето тук. Штоинг. И в момента ще ги направим тежки мафиозата. Въпреки че това червено е много красиво червено. Аз мисля, че един черен мат ще отива много, много на тази G-класа. Черен мат директно.
Йоп. Първото нещо, което правим на G-класта е естествено да сме с черен мат. Плюс 10 мафия. О, той има два цвята. Е, да видим. Бум. Ето. Черния мат. Я даже знае какви джанти ще сложим. Някакви, примерно, от спорт. Или SUV. Да видим някакви по-ефтини джанти. Хоп. Май ги намерих кои са. Те целите са ли са бои за сват? Nope, най-вероятно не. Матовица. Черна мътня. Колко са грозни тези джанти. Толкова по-големи са, отколко трябва да са. Ме. Изглежда малко като AMG джанта. Добре, нека го сложим. Добре. Да му променим цвета. Естествено черно. И ще се затъмня прозорците. Руфа, какво го направи? Номера? О, черен руфа. Естествено. А, руф? Нямам, чакай секунда. Не съм пипал все още. Имаме решетки. Да. О, мама, папа. Добре, това го оставяме както е така. Има някакви гадни опции. Добре. Руф, я да видим. О, не. О, това на сайдстеп е яко. Слагам си сайдстепа. Има и такова и гума, която да сложим отзаре. Да, това го видях. Аз ме ми отгоре. Ти ще се слагаш ли? Spare wheel. Аз сайдстеп се чудо ли слагам. Аз сложих сайдстеп, много яко. И маш сложа и гума. Не съм сигурен. Да, що па да не сложим гума? Айде, що им губица? Да гума има. Гума сложи. Аз не ще гума. О, има някакви брони. Добре, без брони. Много бакинти. Без брони. О, виж обаче какъв грил има отпред. Черен грил. Да, да, да. Сложи ли го? Аре, аз сложи. Гледах го, ама не. Отказах се от него. Добре, аз съм готов. Бум. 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 Ето ни. Тежки скамази с черни G-класи. Що е губица? Много тежки, само че ти си по-тежка мутра, ти с мен с такова, ама искам да се знае кой е скамазът. Да. Тук, само предното ми стъкло всъщност не е затъмнено. Те другите да. Са затъмнени. Снайпера да не ме вижда. Оп. Не, а, виж между... не, бягай! Бягай! То ми залепи C4. Сериозно ли? Много такова. Вау! Браво, браво. Окей, дами и господа, в момента се намираме ето тук, защото си взехме новите G-класи. Това са изцяло нови, чисто нови G-класи. И в момента ще се отправим към нашите къщи, за да може да започнем едно скамазно хайстче. Ударихе вече. Нищо, броня ми ще е достатъчно здрава да понесе малко денеч. Сега е каоника. Добре, спокойно. Каоници, броня, всичко е здраво, може да понесе още доста бой. Те са тежко бронирани вече, няма никакви проблеми. Тестваме техната издръжливост. Скамазия. Йеп. Скамазо издръжливостта. Абсолютно. Траса скамаз пруф. Да. Да, този стоп мисля, че току-що доказа, че новата броня, която сложих, свърши страхотна работа. Давай така през полеца направо през градинката. Който кара G-класа, не зачита градинки, бордюри, други коли, светофари и всичко. Общо се... знаци, както виждаш. Дами и господа, малка промяна в плана. Няма да правим точно хайст. Мисията, която ще правим днес, се намира точно зад мен. В това синьо кръгче е там и е обозначена с LD на нашия минимап. И мисля, че ето това нещо. Нека им дали е това. Да, Community Outreach. Това е мисията, Perfecto. С която ще се занимаем днес. Нека видим за какво става въпрос. Окей, дами и господа, вече се намираме в тази мисия и тук, както виждаме, сме разделени на два отбора, Vagos и Balas. Нека цъкнем Ready to Play и да видим какво ще случи. Аз съм с Вини Дълнего. Опс. Та, имаме някакви пимп мобили. Е, исках аз да карам пимп мобила. Я исках да карам това. Скамази. Окей,
Продължаваме по планта. В момента сме разделени на два отбора. Това може да руши прозореца. Ей! Какво правиш? Щупи хубавия лоурайдър. Тежко избиваме някакви други мутряги. Вие почнахте ли да избивате другите? Да, убихме вече на кола. Ние трябва да стигнем някъде. Ох, че ректирах малко тая кола. О, виждам ви на картата. Вие сте номер 2. И идеята тук е, че трябва да се направим на те генгстъри и да ги убием. След това ще направим някакъв сетъп, нещо от сорта. Мисля, че трябваше да се направи. Добре. Аз съм почти до точката, до която трябва да стигна. Трябва да клапнем тук, нали господа? Екстра, избихме още едни. Направо ги разфърляме. Това не мога да карам, но... Тойнк. Опа. Готов. Ние ги разсипахме просто, на пастет ги направихме. Бро, а то много тъпо влиза. И сега... Ще ни избият тежко. Отиваме до някакво друго място. Кой има тука? Ой, още. Още генгста. Много тежка глава на бихнединя. И те ги разсипахме. Yeah. Колко ще останаха? Да верим. Go to in Avens Boulevard. Let's see. Оп. Някакъв друг пимп мобил трябва да разчистим ето тук. Ние цял пимп ван. Пимп ван? Тежък пимп ван. Избихме 10 човека тук за малко да умра. Добре, аз продължавам напред. Big Hell Storage Lot. Добре, нека видим. Оп, видях ви. Аз карам този път. И аз така. Давай, състезание. Кой ще стигна първи? Тук тежко се завъртях. Жълтия и лилавия пип мобил. Скамазите. Обаче те много се върти това чудо. Йоп, защото е голяма кола. Аха, what? Значи те са усетили, значи не е станал на 6 камазния план. Да. Сега трябва да клапнем всички. Но сега ще ги разпорим. Добре, да дориме тук. Штойк! Митъп. Искаш да се качиш при мен? Дай да взимам жълтия пимп мобил. А, трябва съм си в моя лоурайдър, не става така. Прегрупиране сме ние и сега трябва да избием всички на някакъв паркинг лот, на някакъв митъп. Нека ме за какво става въпрос. Опс. Идвам. Не съм мисля, че ще избягаш от мен. Оп. Така ли е митъпа? Ууу. Аз предам направо. Майко ми, виж ги колко съм много човек. Айде, малко гранатки. Коледа е, момчета! Я ще дадам по гранати. Гранати! Штоинг! Штоинг, лица! Аре, Коледа е! Майко ми, виж колко съм много бе човек. Холе моле. Гранати да има. Гледай колко съм много... What the fuck? Не мога да ги изчистим тука. Да. Мега много съм. Има сигурно 100 човека. Опс. Айде, то го пръснах. Остане още един някъде тук по-навътре. Аха, видя го. Тичам към него. Виж го. Давай. Пръската. Тя хова да ми взема оръжията. О, той не е само един. Тук има още деца избягали. Айде, то го пръснах. Някакъв бяга насам към летището. Къде бягаш ти, бе, моето момче? Ела тук. Опа. О, машин гънч. Тежко скавенджнах машингъна. Май ги преплеснахме, я да видим? Да. Я да видим? Wait for your teammate to get in the vehicle. Добре. Айде. Качи се, моя човек. Качих се. Оп, две коли идват, мое. Оооо. Още генгста. Добре, убих едните. Йоп, и аз така другите. О, идват още.
Какво става тук, бе, човек? Гли, гли колко коле. Да, добре, пръснахме ги едните. Тежки генгста. Пръснахме ги и другите. Давай, и едните и другите идват още постоянно. Майко мил, човек, вече колко съм много. Да. Тук сме избили сигурно едни 200 човека. Оп, сега че паднаха пътя. Някой ме прегази тапанар. Абе, ти ме прегазват тежко рандамите, бе. Давай, качвай се. Едно кръв. Сериозно, лад. Трябва да се върнем до Benes Original Motorsports. Нека отидем там. Бе, тук и в града си знаят. Виж го тоа. Скамас! Тежка граната метнах. Още идват, леле. Какво става тук, бе, човек? Добре, давай, караме обратно. Ти ни гонат, мятам и граната. За малко да ни взривиш нас, между другото. Ой, тя не сме ли насам? Ой. Явно не сме насам. Добре, нека е Benes Original. Карам след теб. Не, искам с граната. Къде излетя? Човек, гледай ги. What? Давай, те ги разчистихме. О, гледай гранатата. Дори я таймнах. Не. Ой, майко мя. О, таймнах гранатата. Какво става, бе, човек? Те сериозно ли? Майко мя. Аз за малко да умре, аз съм да спер малко живот. Ние се прибрахме успешно. О! Я да видим, ще успея ли аз. Леле. Ти метна някаква граната, аз се блъснах в един стълб и стана с камаз. Ще не стане лошо. Живейте. Живеем. Ой! Къде окачих от багажника? О, бой. Аз с лоурайдера трябва да отидем там на тази точка, окей. Сериозно. Айде, штоинк. Нашата кола заключена, what the fuck. Штоинк. Ето тук нашия човека. Гле, скамас. Тежки генг са войни. I plan on being that line sneaky motherfucker. Голяма сneaky Lamar. You feel me? Hey, now go get you some rest, man. As a matter of fact, when you finish laying down, why don't you get you a nice little outfit for my coronation, cuz we going places, people. Hey, go in there and check out that boy Benny. The boy's a magician. Я видим Бенни. Попрай Бенни. Айде, mission passed. Двамата скамази направиха тази мисия успешно. Що и? 15, да. Айде, и левелче. Я, погледни нещо само. Гледаш ли? Да. Гледай сега това пиаджо, какво правя с него. Да. Надигни го. Я чай да се кача при теб. Имам идея. Давай. Контролето натисни. Ой! Скил! Гледай сега. Оп! Е, качи се. Се при мене. Готов ли си за шоу след 3, 2, 1? Штойн! Тие тук мутри, дето при малко ни се отваряха, мисля, че време да ги разчистим. Какво ще кажеш, господин Скамас? Гангстери има тук, гангстери има там. Сега ще им покажем кои са шефовете. Те се намират някъде тук и се опитват да се закачат нещо с нас. Сега ще ги изфърнем, бе. Аз мисля, че трябва да им покажем кои са шефовете тук. О, да. Кво е това? Газ? Ооо, я видя. Не, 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 не,
Фойерверки. Добре, те ги... Да, точно това ще я да кажа. Да я прескочим и тази ограда от ето кажа, штоинг. Ти си има врата. Сериозно ли? Ой, полицията ме гони. Тежко прибиване. Штоинг. Някъде трябва да има гангстери, смотани. Дай ги намерим къде са. Скамазите им долу не са скамази. Нещо са много отворени. Я чакай да тук ти покажа интригуещите и пожелуващите. Какво ще показваш? Ооо! Я виме, те си лежат, нищо не подозират. Тежко изхвърляне. Ама, о, поддупи да поддупи! Айде, усети. Господин скамази. Малко сме объркали място. Случат се такива неща. И тия да си знаят, ми ще ми показвам. И тия да си знаят. Тази поляна според вас с какво е пълна? С гангстерионе. Предполагате точно така. Водо е пълно с труперионе на гангстерионе. Избихме ги всичките, но решихме да запазим така стелт режима и просто да ги заровим и чак тогава да... Да не се инкриминираме самия клип. И така, надявам се този клип ви е харесал, ако така не забравяйте да приплеснете лайк бутоните, да се абонирате за канала на господин Скамаз, а.к.а. господин Файс, да се приплеснете и моя канал и ще се видим отново в следващия епизод. Чао, чао! Чао! Ой! Искам да стрелям във въздуха, какво подявалите? Право ни казвам, чао на приспа. Много интересни подаръци, мяташ така гранати, работи. Не, трябва да има въздуха. Штоинг. Штоинг. Да си знаят.